Второто тримесечие ни събра в Шумен, в Алкомет АД, лидер в алуминиевата индустрия и лин домакин. След кратък инструктаж, директно към практиката. Домакините показаха лин в реална среда, така както го живеят. Седем завода представиха реални подобрения, а гласуването беше по време на представянето на завършените проекти. Срещите ни свързват, мотивират, вдъхновяват. Научихме какво можем да подобрим и вече имаме план. Победителите получават признание, а всички мотивация да продължат. Всяка година нови заводи стават част от Lean Champions. Ще бъдеш ли сред тях?